Ето ни отново след рекламите! Зуе, как си, бе? Шегувам се. Вие гледате юбилейното предаване на Африка ТВ една година. Както видяхте, вече влизаме в много дълбоки води, да раздаваме билет за Армин. Видяхте и нашето промо видео за него. Пак повторявам, лайк, шер, комент на нашата снимка във Фейсбука и ще може на края на предаването да спечелите билет за Армин! Петре, здрасти. Как си, Саш? Много съм добре. Много добро ревю. Здравейте, аз съм Петър. Много дървено. Така. А? Дървено ли беше? Не, ме кефи. Има си чар, разбираш ли ми? Винаги. Има си чар, приличаш ми на... Все новите ще са още по-добри, новата серия от новите са още по-добри. Да, мен много ми харесва, че има чар точно като на тия репортерите от Господари на ефира. Те си се знаят, че са те врат, разбираш ли? Тежко ми е и аз мога да... Да, тежко ми е, аз съм Петър Петров. Наистина, кой е труд, това че на CM Storm е мега як. За парите, които ще имаше... Да, за парите е наистина много силна и това ще е следващата инкатура, вече почти е решено. И мишката е добра в интерес. Ами тя мишката ще ми е бонус, защото те ми върват бъндъл, аз сигурно ще мога да я дам на някой от зрителите. Да, в момента между другото сме качили точно този продукт, е най-новия продукт, така че ако отворите Gaming RBG, ще мога да го видите последния продукт. Така, Gaming RBG, тук си... За да говоря за нашите коледни промоции, които правим в момента. Да. Нека започнем с най-любимата ми коледна промоция на Gaming Gear. Не. А! Това ли е най-любимата промоция? Да. В момента сме пуснали една супер яка коледна промоция. Мега ултра яка. Мега най-яката коледна промоция. Само за... 79 лева. 79 лева получавате ето тази прекрасна кана. Да, кана, ама вие не мога да я видите наоколо, но тя наистина изглежда точно е така. Да, това е каната CSGO Edition, това е старата кана, версия 1, която е не е от новата, понеже новата все още няма лимитирани версии, само да, стандартните, само които са малко по-скъпички. Но тази е лимитирана, тази CSGO, бате. Да, дай малко. И към нея. И към нея получавате нея, чаша на Африка ТВ. Безплатно. Само за 7 до 9 лева, т.е. 79 лева. Нали, знаеш, че така лъжат хората. Доставката ви е безплатна. Да, доставката ви е безплатна. Да живеете в някое по-малко така градче, по-отдалечено, да, пак на всяка точка доставяме. Така е. Може да си изберете даже чашата синя. Дали бяла, синя. Така, има вариации. Да, има вариации. И каната, другото нещо, което искам да ви кажа, че отгоре е логото на каунтертерористите. Смятам, знаете, 5.7, пистолета на Зинк. Зинк. Несериозни, много несериозни го ви давам. Много добър казв. Много добър казв в петък, между другото. Искам да ви похваля двамата с продуцента. Много хубаво са получи специално скиновете, които раздавахте. Да, наистина. А всъщност, този ред на мисли, като заговорихме за CSGO, в предаването до края ще раздадем един наш зрител ни даде гифт в CSGO. От петъка, да. От петъка, да, от петъка. Да. Имаме и Hearthstone Key, сега ни казва Зодунг. Също ще дадем за това много наградено нещо. Помочи коледни, давай! От 1000 са днес. Да, давай следващата коледна промоция на... Другата коледна промоция, която е много актуална в момента, намалена е с 100 лева. Това е Siberia Cross платформата. Тя е буквално промоция от 2 дни. Крос платформа, за да кажа на всички от вас, е, че мога да се върже за всички тия неща. Xbox, PlayStation 3, Mac, и PC, дай може да си я вържете за телефона, може да си я вържете и на кралата, ако имате крала. Може да се вържи към новите платформи, към компютър, към всичко става. И тя е Топри. С... Тя е за 129 лева. Бата, това без пари. Обаче към нея получавате и Африка ТВ тениска, Африка ТВ лента или както Зинга му вика ключодържател. Ето! Ето е ключодържател, приятели. Ключодържател. А не лента за врат, брат Ленце. Той е така, че го сложиш преди скейтерите, така ходахме 2002 година. Да. Аз съм карал скейт. Скейтър, да, даже ме снимаха в едно списание, имаше тогава на времето Move. И ти си мислиш, че съм бил много добър и съм снимали за това, а също аз се пребих като куче. И те ме снимаха, отзад имаше рубрика най-брутално пребиване. Няма проблем, вашето ще ме снимаха. И чашка, значи тениска. Пълен бъндъл на Африка. Пълен бъндъл на Африка ТВ, който по принцип ви е 100, който по принцип ви е 25 лева. Само че сега го получавате безплатно към слушалките, те по принцип са 219, сега сме ги пуснали на 129 лева промоция, с безплатна доставка. Така е, наистина и са мега яки чернички. И са много яки, черна Siberia си заслужава, да, за тия пари е много минималистично, добре. Наистина, горе мога да видиш кои са ги тествали, големите отбори са изгоени, SK и Na'Vi. SK, ма Na'Vi вече не са толкова голям отбор. Вече не са ли толкова голям? Никак не са, бате. Тия нашите момчета от Сърбия Game Pub ги пребиха, пребиха и Астана Драган, всички пребиха, брат. Имаха силен отбор. SK вече нямат. SK нали сега има... Целият отбор? Добре. Добре, фанатик обаче са силни. Фанатик си клас. Те си клас. Знаеш.
И разбира се, за финал Ultimate Cheetah на нашата кратка представенка на коледните ни промоции. Представяме... това нещо бих си го купил веднага металически. Честно казано, аз също бих си го купил веднага. Това е, може би, най-добрите слушалки, които предлагаме са тези. Доста висок клас са. Това те са... не са доста висок, са най-високия клас. Най-високия клас, да. Американската марка Turtle Beach. Скоро ще видите ревю и на тези слушалки, което отново аз съм правил. Искам да те помоля в ревюто. Направи ли си го вече? Направено е ревюто, да. Скоро исках да го сравниш. Ще го изучим веднага след нова година. Той е по-добро, вече по-раздвижено е малко. Не съм като дървар така. Стоейки. Ама това ти е готиното, бе. Нали? Добре, нека си говорим за Turtle Beach. Значи те са официалните слушалки на MLG. На MLG, да. Това е официалната на MLG. Ако проверите в Amazon или в eBay, цената им е доста... Не, те са, са закупчани са в момента. Аха, значи искам да ви кажа, че кутията е мега яка. Много готина черна кутия, буквално си... Абе, тя е като... Говориш... като кълъв за оръжие, да, вътре. Да, вътре има много яки неща. Много е готина, освен слушалките, вътре има аудиоконтролер външен, има си еквалайзер. Мога да почитате в Gaming Gear са описани всичките неща, които ги има. Има доста кабели, които са включени, със всичко мога да се включи. Да, тя също е кросплатформа. Също е кросплатформа на всичко. Новия PS, Xbox, компютър, всякакви мобилни устройства, таблети, към всичко мога да се включи. Да, другото, което мога да ви кажа, шита кожа отгоре... Всичко е естествена кожа. Да, кожени, ушни миди. Наушника се върти, това мога да се сваля и да се почиства и да се... има си кърбичка, с която се почиства. Това е външната аудиокарта, която подобрява звука и този аудиоадаптер въпросния. Да? С него мога да свържете с Xbox, Xbox чата също мога да си правите звуците и прочие настройки. Има специален геймърски софтуер на Turtle Beach, който като го отвориш има 15 прозореца буквално, които мога да си настроиш. Всяко едно нещо се настройва на тия слушалки. Да. Доста готини са. Да, другото, само е така да изредим, има surround sound, нова DSP технология. 7.1 е surround sound, между другото. Може да се включва, пак казваме, към всичко и това, което всъщност ние май забравихме да кажем. Кое? Е невероятната цена. Цената, първо ги пуснахме на 350 лева, но сега само по Коледа сме ги пуснали на цената от 199 лева. Отново с безплатна доставка за България. Буквално няма такава цена на пазара, така че може да видите. Уникални слушалки. Много хубави слушалки. Да, и както виждате са рецензирани от Dolby Digital. И нещото, което много хора касае, но няма как сега да ни го зададете веднага въпрос, но аз съм сигурен, че го зададете точно този микрофон. High quality, изолира звука. Всякакъв шум. Само това, което кажеш, само това се чува. Да, и другото, другото нещо, което обаче всеки ще кажа, аз това не мога хора по улиците, можете, защото този, този микрофон да се демонтира по най-якия начин. Много готин. И слушалки не са имали микрофон. Въобще дупката не се вижда, много готин. Да. Дизайна е много хубав. Да, и наистина усещате допира до нещо скъпо. Всичко е скъпо и хубаво. Много, много са добри. Служават се. Са много добри слушалки. За финал само още веднъж да кажем да разгледате всички наши промоции на нашата страница в Gaming Gear, като отворите сайта и новите гънъри. Много хубави гънъри, да, ще ги качим и тях. Имаме, да. Имаме промоция на Кинзута, на Пада, SK Pad, който е намален в момента, големия QCK на SK от 39.95 на 29.95. 3 скинта, вата едно време беше 45 лет този пад. Да, сега е по 3 скинта в момента. Да. Имаме промоция все още на 5H с подарък пад, имаме кинзута на промоция, имаме доста артикули на TT Sports, които са също на промоция, намалени слушалки. Много промоции, Gaming Gear, бе. Много промоции, гледали сме да зарадваме всички наши фенове, всички фенове на Africa TV, като цяло на гейминга с хубави качествени неща на хубави цени. Да, не хубави, те скандални тия цени, бе. Скандални цени, особено Turtle Beach. Да не забравяме Сиберията и то е V2, братле, да, която е кросплатформата на 120 също лева. Също може да видите и двата бъндала на SteelSeries. Да, които също са много. Frost, вече имаме и Hit Orange. И двата отскоро в България с подарък тениска са в момента и са намалени. Да, с подарък тениска, ама не на АФК, ами на SteelSeries. На SteelSeries хубава тениска, не че на АФК TV не е хубава тениска, но на SteelSeries истинска тениска.
оригинална. Ето го и хитър, който... Сибирия, да? Сенсей и Пач. А Сибирията също свети оранжево, не дейте, защото като снимката много не си вижда. Има ли друга снимка да покажем, господин Герчев? Явно, ви е трудно. Ето виждате. Ето виждате. Ето свети оранжево, много хубаво свети, както и стандартната бяла Сибирия. Да, и вътре самата Дунапрен, че също е оранжево. Абе, газарийска работа. И бялата Сибирия. Тя на такива пари... Да, и отново как може да видите... кой всъщност ги промотира тези продукти, именно отбора на Ninjas in Pyjamas. Много ми е интересно FIFA Rank, какво прави на снимка. Това са други въпроси. Знаеш кой е много ме кеф? Get Ready до няма. Тога е срам, защото той знае, че е грозен. Много яки промоции, да, на слушалките на TT, виждате на 20 лева са намалени, от 89 на 69, доста добре са намалени. Също с безплатна доставка за цяла България. Като цялото, което е над 50 лева, безплатна доставка, не се плаща доставката. Бе, много яки, не? Научите их бъндава също е на да, хубава. Да, Хама Юрейдж бъндава, това, което ползваме ние в студиото всъщност. Хама бъндава, имаше ревюта на него, може да ги видите. Да. Ние ги ползваме в студиото. Аз ги ползвам като пише и играе и каквото правя. Аз ползвам също и Illuminated, и клавиатурата и съм много доволен. Много са издръжливи за тия пари, са много, много железни добър периферия. Железни са буквално. Да. Еми, такива са промоциите. Така че гледайте, до 10 януари са активни всички тия промоции или докато някой не се изчерпва. Към момента имаме бройки от всяко нещо от тези неща. Работим утре. Офисът е отворен. Така че който от София може да дойде да си вземе нещо от офиса. Утре сме от 10 часа до 5.30, 6 часа ще има човек тук. Така че който иска да заповяда на Славейков 1 в София. А ако някой не е от София, можем да му платим нещо с Спиди. Утре Спиди работят до 2 часа приемат, така че до 2, ако си пуснете заявка, ще я изпълним. Да. След това отново във вторник плащаме с Спиди, но трябва да си го вземете вече от офис, не доставят до адрес. Така че вторник ще плащаме Спиди и после в петък, 27. Да, въобще хит, Orange, Frostbull, изрочтини, бъндели. Така че до нова година, който не си е направил коледен подарък, мога да си направи и всичко си заслужава. Да, всичко и кросфорд форма, и готиния Turtle Beach. Аз често ти кажам... За 200 лева може би това е най-добрият подарък. Е... Някой може да си позволи да си отдели 200 лева на себе си. Да, дори може да го подарите не само на геймър, някой, който харесва да слуша музика. Аудиофен някой също. Много добър подарък. Да, DJ някой също би си скефил много на тия слушалки. Не за да ги ползва, защото това не са мониторни слушалки. Просто висок клас, хубави слушалки. Но наистина са най-високия клас слушалки на такива пари е кощунство. Просто като сравнение, пак казвам, който желая, може да ги потърси в интернет световния, понеже в България, пак казвам, другаде освен при нас ги няма. Да ги потърси, да види какви пари ги предлагаме ние. Да. Еми, така е. Време е да направим обаче нашата кратка пауза и след това продължаваме с раздаването на наградите и все по-близо ставаме до Old School и разбира се нашето филмче, което са ни подготвили. Една година. Една година АФК, да, което мен ми е супер интересно. А до тогава не забравяйте да се борите за билета на Армин, който ви казах. Разбира се, и всички тези награди няма да ги изброявам. Които сме подготвили за вас до края на предаването, въобще много неща имаме да даваме. Повече от 1000. Counter-Strike Go Offense и разбира се Hearthstone Key.